О. Умерство и доста по-лесно. И за мен е добре, смисъл. Да. И за мен е добре, смисъл. Да. Няма да натискам толкова много, бе. Пак си натискам, но не е така както... Да ми тъкат лигите. Тук да припадаш. Аз съм припаднал. Това се развива и работният профил. Колко е на час? Това звучи доста двусмислено. Ами зависи от масажа. Зависи от масажа. От 65 до 80 лева. Тия веднъж и последния път човек толкова добре се чувства после. Така ли? О. Добре. Много добре. Знаеш, човек не гледат. Ами имаме 2700 лайка. Не знам колко учи има. Знаете, кой е това на тази маса? Аз, животното. Ти познал за коли си, човек? Не, моля да навалям на максимум. Много добре. До 17 етап няма да натискаш. Чуть-чуть нещо. Аз не мога да натискаш. Не го казвам. Да, той си въпрос, къде не съм го получил. Изхрупа. Ти ако на масаж изхрупаш за последно брат, значи като цяло си пред изхрупване. Не е много казус. Матчът направо ти е свирен. Тейша! Гледай го как ме намества. Ей! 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 Секунда! Ей! Ба! А ние съм почваме. Да, Знам, да. Няма проблем. О, и памет, гледай го, не спира. Ох, мале, това ще ми капат лиги от устата. Допусни се да момче. А на стейша, ела при мен, тук, да видиш как боли. Така. О. Добре ли ти си? Чай сега, така като започнеш да ми оставаш ръцете некъде, предстои болка. Не. Да, бе, да. Да, аз дори имам сколиоза, между другото. Това е изотика на шегата. И 3 щупени прешлена имам. И въпреки това имам плексит, там не отивам. Защо бе? Защо бе, човек? Пропусни се. Не боли толкова много. Да, бе, да. Там ми е най-чувствителното место. Да, бе, да. Имам само още едно по-чувствително. Пропусни се го. О, фак. Ето. Знам, бро, хода веднъж седмично.
Болите. Не, тук вече е като изкарваш напрежение. Ромбоидите там, къде ми натискаш, те много ме съсипват. Там май съм направил нещо, защото така му даваш внимание. Къде? Еми там горе. Това е принципно нещо много готино при Васил, тъй като не е просто да отидеш на масаж и всеки път да е едно и също. А реално, тъй като той работи с много атлети, състезатели, включително и аз. Спрямо това къде имаш нужда, спрямо това какво усеща, е абсолютно индивидуален масаж. Тоест, няма смисъл да ти отделя толкова време на место, където нямаш нужда, а има смисъл да ти отделя време там, където имаш проблем. Аз, примерно, защото съм много як, навсекъде ми отделя време. Ама това съм аз, примерно, Генчо, той само ръцете, примерно, може. Да, всеки зависи, нали? Да. Гай порно. Не знам какво е това. Какво? Вика, дайте му да се хапа един парцал, че наши ще си помислят, че гледам гай порно. Горещо препоръчвам. Много е старателен и си като нов после. Съгласен съм, така е. Да. Здравей, Анди. Това ми е клиент. Много е печен. Опусни се. Така си ме разчипил като... Този път го оцели баш. Опусни се, хубаво. Тук ние не ви гледаме гърба, тук тази част да я отвориме. Да. Има огромна разлика. Огромна разлика има. Освен всичко друго, дясното рамо ми е оперирано. Малката става, с която правя става от лопатката и ключицата. Рязана ми е ключицата с 1 см ми е по-късна дясната клавикула. Няма абсолютно никакви проблеми. Човека просто знае какво прави. Сега след малко ще видиш като те натисна. Да набера някаква... Що ме е допре отдолу, значи? Не, освобождаваш напрежение. Да, направо това е като приятно, дори бих казал. Няма болко стига. И тая искаш, нали? Не, тая нали ми е? Добре, че вече помъчавам склероза. Еба ти много съдя, гледай. Така, сега. Ти познаваш ли това пич на камерата? Аз сега се запомня много готвото. Къде лежи на масата? Не го знам. Ти е гъв трапец, какво нещо става? Аз си ме. Опа. Чакай, е така, опа. Извиняй. Днеска изхвърля 40 кила? На какво това? На щага. Обръщане. Значи, да. Пуснал съм се. Не, сега ще ви кажеш лаки там, нали? Естествено. Там от главата, това къде се едно ми изваждаш костен мозък. Така. Да, така. Това не го очаквах. Това път вкара бати силата. Напротив. Даже те пощадих. Ела ти силния.